И така, след като ви разказах толкова много за новата ни кутия, разкрих ви почти всички тайни в нея. Всъщност сега е момента и да ви кажа, че може да я поръчате през страничката ни в Facebook, Decorbox, или през сайта на Купи подарък. Това е сайт на майки с деца с увреждания, които изработват различни неща. Ние сме там, защото сме социално предприятие и при нас работят хора с увреждания. И там продаваме своите продукти. Нашия сайт в момента се подготвя и съвсем скоро ще бъде и той наличен на ateliedecor.com. Вариантите са, може да ми се обадите дори, като кутиите се продават с бонус от нас всъщност и комплимент, доставка до офис на Еконт, която е включена в цената. И само сега до 1 юни, тъй като тогава аз имам рожден ден и рожденник обикновено черпи, при поръчка на две кутии, третата, която получавате, е безплатна. Тя ви е бонус, за да може да споделите и да зарадвате всъщност повече деца. Насреща съм и ще отговоря на всичките ви въпроси. До скоро!